Отиваме сега към една много интересна медия и една новина, която ще ни поднесе Иван Цанков, интернет радио Моята България Аржентина. Новината ще има удоволствието той самия да си я каже. Заповядайте. Благодаря. Моето участие в този панел е малко по-необичайно в сравнение с това, което говорят колегите. Аз искам да анонсирам създаването на българска телевизия в Латинска Америка. Позволете първо да ви представя едно кратко видеоклипче. Следващо продължение. Интернет телевизия Los Bulgaros TV. Медия на Гражданска асоциация Българите в Аржентина. Целите на българското дружество от Буенос Айрес са да популяризира и прославя българската култура и духовност във всичките й възможни аспекти, да разпространява историята на българския народ, богатите му традиции и живописния ни фолклор, да спомага за заздравяване на историческите и емоционални връзки между България и Аржентина, да направи родината ни по-известна в Латинска Америка и не на последно място, да спомага съединението на сънародниците ни на този континент. До сега асоциацията осъществяваше своите задачи посредством информационния си двуезичен сайт и интернет-радио «Моята България» – гласът на българите в Аржентина. Скоро към дейността на дружеството предстои да се присъедини и най-новата медия – интернет-телевизия Los Bulgaros TV. С публицистични предавания, вести от живота на българските общности, събеседвания с известни сънародници, всичко онова, което възможностите на телевизионната технология позволяват. Българска телевизия в Латинска Америка? А защо не? Началото на тази година ни се обадиха в Българската национална телевизия. От тях научихме, че предстои посещение на папа Франциск от началото на месец май. И те се интересуваха дали не могат да направят един материал с наша помощ. Един видеозапис на хора, да речем от неговия квартал или от църквата, в която е водил служби, да ги интервюираме. И те след това да ги излъчат по БНТ, когато папата дойде. На нас идеята много ни хареса, обаче решихме да я направим по-изпипано и издирихме хора, които са били много близки до папата и са работили с него, не просто ни обаче, които да ги спираме в квартално. Свързахме с един депутат от Аржентинския конгрес и ръководител на еврейска общност, с които папата, по времето, когато е бил кардинал Берголио, преди да получи папския сан, е създал престижния институт за междурелигиозни отношения. Една много авторитетна институция в Аржентина. И един ръководител на държавна корпорация с пряко отношение към квартал, който последните години беше построен и беше кръстен папа Франциск.
Тримата се отзоваха много радушно на идеята. Направихме интервюто. От гледата бяха не просто доволни, бяха очаровани. Първо, как сме намерили такива събеседници, излучиха общо 4 репортажа в първите дни на май месец, когато папата вече беше в България. Ние освен, че бяхме доволни от похвалите, се замислихме дали не можем да продължим с тази дейност и да създадем собствена телевизия. Ние така започна всичко. Последните няколко години бяхме създали вече 2 медии. Едната, първата, беше двуязичният ни сайт и другата интернет радио Моята България. И двете медии, въпреки краткото време, намериха своето място в живота на диаспората. Имаме обратна връзка, непрекъснато поддържаме обратна връзка с нашите читатели и слушатели, което ни кара да си мислим, че просто медиите имат успех. Но с телевизията е нещо съвсем различно. Разбира се, следващите месеци, след май, след посещението на папата, за нас бяха месеци на проучване, на контакти с различни институции, на набавяне на необходимото оборудване и премятане на купища информация по темата, защото никой от нашия екип няма опит с работа в телевизията. Но накрая успяхме да оформим нещата и новата медия, която се казва Люсбургерус ТВ или РОБИ ТВ, самото име подсказва, че телевизията е на българите в тази част на света. Аз скромно бих допълнил, че това е първата българска телевизия в Латинска Америка. Това е интернет телевизия, която ще излъчва веднъж месечно с 30-минутни предавания. Като естествено желанието ни е след това да увеличим както времетраенето на програмите, така и да сгъстим периодичността, по-често да ги излъчваме. Но това бъдещето ще покаже. Това са ми намеренията. И сега да вмъкна нещо любопитно, така за разведряване. Оказва се, че в медийната сфера на Аржентина има български следа. В добрия смисъл на думата, разбира се. Радиоразпръскването в тази страна е започнало началото на 20-те години, което прави Аржентина третата страна в света с редовни радиопредавания и първа в Латинска Америка. Един от пионерите в тази област е Хайме Енкелевич, който е роден през 1896 година в София. След това родителите му емигрират в Аржентина, остават там и той е началото на 30-те години вече притежател на 3 радиоканала, много престижни и 40-те години пътува в Щатите, където се запознава с модерната по това време телевизия и се връща в Аржентина с твърдото желание да направи аржентинска телевизия. Както той по-късно казва, без никаква мисъл за разходите за това нещо. И успява 1951 година да направи първото телевизионно предаване от Буенос Айрес и да направи канал Сиете, който е първия аржентински телевизионен канал, съществува и до днес и един от най-гледаните. За съжаление, той умира на следващата година, 52-а, обаче неговите наследници сега вече са много уважени режисьори, продуценти, артисти, работят в тази област и цялата фамилия е много известна и така реномирана. А за нас остава това да помним, че този човек, който фамилията му има такъв принос
за културата на Аржентина и започна жизнения си път от нашата страна. И накрая, за да завърша, бих искал да кажа едно желание на нашия екип, на нашата телевизия. Аз изпомням първите години на българската телевизия, когато се беше родил един крилат израз. Тук има много хора, които не са били родени тогава, но аз добре помнях Руща Пулника на БНТ. И тогава някой, ако искаше да каже някакво твърдение, обаче така, че да му придаде тежест и достоверност, винаги добавяше: това го казаха по телевизията. И ние от нашия екип на нашата телевизия бихме искали след време, когато нашата телевизия добие популярност и навлезе в живота на българската диаспора, зрителите да казват: да, вярваме в тази информация, защото я излучиха по Люсбургерус ТВ. Благодаря ви за вниманието. Изцяло наше финансиране част. Вие финансирате лично. И това е чист модел, дай Боже всеки, да може да позволи.